И здравейте, YouTube, аз съм GoxBro, но съм в това. И така, ще снимам в нов свят. Така. Да, ами аз в принцип много исках от дълго време да снимам. Абе, знаете, ратите. Аз не съм така, аз съм новак и не съм много сигурен какво да правя. Дори фейскам не знам къде да сложа и видео не мога да се направя. Така че, така съм закъсал. Къде сме? О, овце! Първото нещо, което ще направя. Е, да, килна автата. Но нещо бъгна, така че... Какво ми става с сетингите, бе? Извините хора, това е положението, това е моят скин отзад и това съм отпред. Доста дълго ще задържа този скин. Така. Чувате малко. Знаете какво трябва да се прави. Убивам ти. Завън. Взимам си работите. И така. Чупя честа и бягам от тук. Се случайно, ако намира овца, ще е просто перфектно. Но като видите не от тук. Видях овца! И аз ще... Фък. Извините. Няма да фък. Чакайте секунда. Бе нямам опаса беше. Извините, просто... Всъщност... Значи да няма много избори. Така ще ги убия. Ти овци! Няма бе овцо. А, извините, всъщност това не е всъщност няма случаите. Така, сега да си направя къща. О, ти трябва да го направя на скриншот. Все живее там. Бе, тото и много готино е ти ми изглежда. Явно клипа ще се разпределя на няколко части. Това ще го правя. Дано да харесвате моите видеоклипови. Надявам се. И така... Фейто и залив, че живея. Не, хайде фунно и там. Ако се чуете, защо не бих си направил лодка? Ами, знам, че има много дърво около мен, но аз съм човек, който пести. Така... Абе, май ще живия в зимата. Да, ще е тук. Така, да се залавам за работа. Започвам. Между другото... Бе... Не знам как... Ако някой ме гледа, как ли да кажа на някой да ме гледа? Дори ще помоля приятел да ми каже какво да направя. Въпроса.
В момента, ако някой гледа това видео, или по-късно, ако някой гледа това видео, в момента съм много закъсал и в момента си мисля, че никой няма да ми гледа видеото. Мой приятел си казва Тони Бро БГ и така. Ако видеотата ви ми харесват, сабскрайбвайте и давайте положителен вот на тези клипове. Сега трябва да чета как да си упълно, как да си направя официално, че да си заявя официално, че имам... Добре, знаете. Просто не ми си... извините, чувак, така е положението. Ще ви секунда. Колко сайтове... Ако виждате това, съвсем извинявайте. Така, вече се оправим. Идеално! Човек, снимам видео. След малко ще звъна. Чакайте. Изчакайте секунда. Съжалявам, така е. Сега, защо? Секунда. За сега ще е това от моето видео. По-късно ще си направя друга част. Да, аз бях Гогобро. Как ми беше името на Рейх? Сцената така се казвам Гоксбро. И така. Това беше от мен. И чао.